Здравейте, приятели на канала! Намирам се днеска в стопанството и ще си набера спанак, малко лапат, малко чесън, лук ще се откъсна. Много е студено, приятели. Погледнете колко спанак имам. Даже отвънка има сняг. Сега ще ви покажа и това е сняг, приятели. Погледнете. Април месец заваля сняг. Но няма какво да се прави. С единия край посяхме спанак, другия лук и марули, но лука и марулите почти ги изядахме. Останаха само две марулки и някакъв лук. Но аз лук имам и отвънка. Сега ще отрежа още една марулка. Домашна, ще направим салатка. Ще си изкарам малко домашен лук. Приятели, ще направим салатка. Да си изкараме малко чеса. Вече съм къщи, приятели, прибрах се от стопанството. Ето какво се набрахме от стопанството, приятели. Лук, пресен лук, хубав, маруля прясна, спанак, домашен чесън и малко лапат се набрах, приятели. Днешното видео, приятели, ще правим сърми с лапат. Отивам да приготвя продуктите. Абонирайте се за канала, ударете един лайк и да почваме. Подготвихме продуктите, приятели. За целта ще ни трябват 3-4 пера лук и толкова чесън спанак. Това е вътре за пълнежа. 2 моркова. Вътре при ориза също ще сложим лапът. Продуктите са готови. Приятели, абонирайте се за канала, ударете един лайк и да почваме. Приятели, ще нарежа отделно спанака и лапата ще го отрежа отделно. Защото те не искат много. Ще ги сложим най-накрая. Е така. Така. Тук съм заделил 3 листа лапът. Отделяме средата. И лапата също 3 спанака. Тия ще ги сложим най-накрая, приятели. Сега тук в една друга купа ще приготвим лука, чесъна и морковите. Тях ще ги сложим, когато лекичко задушим ориза. Готово, нарязахме лука и чесъна. Сега тук ще изтържим морковите преди.
върху дъската ги стържа, не по-лично. Морковите отиват при лука и чесъна. Приятели, слагаме две такива ракийни чаши ориз. Две. Измиваме го най-идеално и го почваме с ориза. Първо ще изпържим ориза лекичко, ще го задушим. После ще добавим морковите, лука и чесъна. И най-накрая ще добавим спанака и лапата. Това е за пълнежа на сърмичките, приятели. Измихме ориза, приятели. Сега го сложих на печката и до него съм приготвил морковите, лука и чесъна. Сега първо ще задушим лекичко ориза. Това запалихме. Сложим малко олио. Слагаме сол. И започваме да го задушаваме, приятели. Готов за души са. Сега ще добавим другите продукти. Добавихме другите продукти, приятели. Продължаваме да ги задушаваме и тях заедно с ориза. До него съм приготвил спанака и лапата. Те ще ги сложим най-накрая. Сега добавяме и тях вече и продължаваме. Бъркаме динамично, приятели, да не се залепя или да прегори нещо на бавен огън. Всичко се задуши, приятели, както трябва. На 2 чаши ориз добавяме не 6 чаши вода, а 5 чаши и половина. Защото половинката чаша ще го добавим в тавичката при сърмите. Да не стане много преварена или пък, нали, нещо да объркаме. Затова вместо 6 добавяме 5 чаши и половина. Също така добавяме и един зеленчуков бульон вътре. И го оставяме да къкри на бавен огън, докато си дръпне водата. Ние през това време почваме да оправяме листата за сърми. Сега ще накиснем с вряла вода листата. Обезкостихме ги, махаме чепа, пускаме каната. Тя е загрята, но за всеки случай пак да го загреем. Наливаме ги. Няма да ги държим много, приятели. Слагаме следващите. Е така. Добавя следващите. Добавям още вряла вода.
приятели, готово. Листата ги попарихме. Сега ще почваме да уливаме сърмичките. Абонирайте се за канала, приятели, ударите един лайк с камбанка и да навиваме сърмичките. Намазахме тавата, приятели, и сега ще направим по-големите листа, ги режеме на две и гладката страна отвънка да е грабовата отвътре. Слагаме една лъжица пънка. Наливаме. Големи и малки, както ви е кеф, така ги навивате, приятели. И ще да не ви покажа, слагате, стават чудесни сърмички. Навивате, слагате. Случка, приятели, последната сърмичка. И сега идва ред на лимончето. Режем го на две и отгоре изтискаме го. Казахме, че половин чаша вода ще сложим тук. Слагаме. Заливаме го с фолио. И го бутаме в предварително загрята форма. Намаляме градусите на 180 и го оставяме за 15 минути. Сърмичките се пекат, приятели, на фурната, а аз през това време ще направя една марлена салата с краставички, лук и марули. Салатата е готова, приятели, сега само да го вкусиме. Ще извадиме сърмичките от фурната и сме готови. Овкусихме салатата, приятели. Тук изпърших малко спанак. Сега ще нарежа малко чесън от зелените. И това ще го направим с кисело мляко, приятели. Махаме фолиото, приятели. И ще го оставим още 5 минути и готово. Сърмите са готови, приятели.
Сега ще ги дегустираме. Вечерята е готова, приятели. Сърмичките са готови. Ще хапна сега, после с останалата салата ще се пине една ракия. Вижте как изглеждат сърмичките, приятели. Така по-отблизо. Ако ви е харесало това видео, ударете един лайк. Ако не сте се абонирали за канала, приятели, абонирайте се за канала. Ето спанака с чесън и кисело мляко, краставички, марули и лук домашен. Само краставичката не е домашна, приятели. Все още нямам краставички. Сега да опитаме, приятели, сърмичките. Вижте, нито са разпада, нито нищо. Перфектни са, направо се топят устата. Това беше всичко, приятели, за днешното видео. Ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се за канала. Ударете един лайк, ако сте харесали видеото. До следващия път. Чао, приятели! Живи и здрави!